Антона някакси са малко в повече. Една от последните възможности безспорно в този двубой за отбора на Литекс да стигне до трите точки. Остава минута и 20 секунди до края на този матч. Центриране. Отляво пропадението. Удар там. Топката е във вратата на Иван Караджов. Топката е във вратата на Иван Караджов. Това е 2-1 за Литекс. Радост за Краси Бълъков. Ето че след това центриране от Армандо Вайуши. Все пак трите точки ще останат в Ловеч. Да видим кой бе там. Александър Цветков бе сякаш човек, като ударът премина през гърба на играч там. Някой, който падаше на земята. Дали пък това не бе Васил Божиков? Не е много, не е много лесно да се прецени точно кой последния игра за топката. Тук има претенции от страна на Иван Караджов, който нещо не е доволен. А явно за протестите, които е имало негова страна спрямо от главния рефер Стефан Павлов, той е изгонен от игра. Червен картон за Иван Караджов, опитвайки се да видим какво точно се случи с отбелязването на гола. Иван Караджов явно е направил нещо и сега разбирам, че е хвърлил бутилка по съдята или по някой от другите играчи. В крайна сметка хвърлил е бутилка за сигурност по някого Иван Караджов и продължава с доста неприятните, неприличните жестове и думи, този път към страничния рефер. Но в крайна сметка Иван Караджов е изгонен от игра. Берой, разбира се, е на... Берой извършиха всичките си смени, няма право повече на смяна, така че някои от полевите играчи на Берой ще трябва да застане на вратата. А разбирам наистина, че Иван Караджов е хвърлил бутилка по някои от полевите играчи. В крайна сметка виждам, че Веселин Пенев ще застане за някакви секунди най-вероятно в този матч. Да доиграе тази среща. А за официално обявен голмайстор на този втори гол, ето е върната бутилка по него. Крайна сметка тази бутилка била върната обратно към публиката.